перспективите за по-широк конфликт в Близкия изток тласка цената на петрола нагоре. Какви са пък перспективите от тук нататък? Отговорите от доцент Григор Сарийски от Института за икономически изследвания на БАН. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. От тук нататък как изглеждат нещата, ако допуснем, че ескалира ситуацията в Близкия изток? Сега има, трябва да кажем, има задържане на цената на петрола. Но до кога? Значи нещата изглеждат като упражнение от теория на вероятностите, защото са възможни най-различни изходи от тази ситуация. Вашите зрители си спомнят 2006 година, когато заради точно такова възникване на напрежение в Близкия изток се получи увеличение на цената на петрола с близо 30%. Тогава петрола скочи някъде до $76. Но в момента не сме 2006 година. Значи много неща се промениха от тогава. В Съединените щати шистовата революция доведе до там, че те са един огромен износител и на газ, и на петрол. Освен всичко друго, както виждате, в ОПЕК нещата далеч не са толкова еднозначни, колкото може би на икономистите от другата страна и се иска. Защото през последните 17-18 месеца, когато беше извършено, бяха предприети мерки по ограничаване на производството и на продажбите на петрол, всъщност се имаше натрупан един свободен капацитет някъде около близо 5 милиона барела. Тоест, ако имаме от тук нататък ограничаване на доставките от страна на Иран, то има с какво да бъде компенсиран. Което означава, че е въпрос на чисто политическа воля. До каква степен страните членки на ОПЕК плюс ще бъдат склонни да застанат на страната на Иран и да ограничат доставките и до каква степен ще ги подкрепят и ще ограничат доставките. Това първо. На второ място, това, което трябва да кажем за доставките, е, че все пак има в Съединените щати един доста голям резерв, защото все пак говорим за световния пазар. Ограничаването на доставките рефлектира върху свободния пазар. Колко голям е този резерв в щатите? Стратегическия резерв, разбира се, от 21-а година насам де-факто имаше освобождаване на част от запасите на този резерв. Но стратегическия резерв е грубо запълнен около 50% от неговия капацитет, което е някъде около 380 милиона барела. Отделно имате и частен резерв, частни запаси, които са около 413 милиона, т.е. в Съединените щати има един доста добър резерв, който се поддържа за момент. Така че евентуално напрежението, което възниква в момента, което може да рефлектира първо в ограничаване на износа на петрол от Иран и на второ място в блокиране на Ормузкия проток, това ще рефлектира най-вече върху Европа. Върху Европа поради простата причина, че, както знаете, водещите европейски икономики изключиха договори за доставки на газ от Катар. А Катар е основният доставчик на втечнен природен газ. Някъде около 20% от световните доставки се падат на Катар и при евентуалното блокиране на Ормузкия проток това означава доста сериозни проблеми, особено с икономики, като да речем Испания, Италия и така нататък, които разчитат на природния газ не само за отопление, включително за индустриални нужди. На следващо място, когато говорим за петрол, това, което трябва да кажем е, че през Ормузкия проток минава някъде около 1/5 от световните доставки, като близо 3/4 от този обем са предназначени за азиатските пазари. Което означава Китай, което означава Индия, Корея и така нататък. А при настоящото състояние на икономиката, в което имаме заместване на голяма част от потреблението от местно производство, специално в Европа, към китайско производство, това ще означава много сериозен проблем за европейския потребител. Така че нарастването, разрастването на този конфликт, нагнетяването на напрежение. Колко скъпо ще ни струва? Колко скъпо ще ни струва? Както виждате в момента реакцията на световните пазари, както виждате в момента имаме на дневна база поскъпване на петрола някъде от порядъка на около 3%. Но ако направите сравнение с цените, които бяха преди 12 месеца, петрола, различните сортове са някъде между 15-18% по-ниски, отколкото бяха тогава. В този смисъл, евентуалното нагнетяване на напрежение може да доведе до връщане на тези цени, но в никакъв случай не е до поскъпване, което наблюдавахме през 2006 година. Такова драстично поскъпване не можем да очакваме, дори Израел да удари рафинериите на Иран. Защото говорим за този сценарий. Ако си спомняте през пролетта, когато също се закаваха да има непропорционален отговор, в крайна сметка се ограничиха с един отговор, който беше доста сдържан. Изобщо не изключвам хипотезата, при която въпреки сегашните закани от страна на Нетанаху да има непропорционален отговор, все пак да се ограничат отново с така да се каже акции, които ще бъдат повече за пред медиите, а не до ефективни удари върху иранската инфраструктура. Защото
нали, очакванията са такива. Евентуално нанасяне на удари върху инфраструктура, която може да блокира производството на петрол, да блокира иранската ядрена програма. Нали, както знаете, през 2010 година имаше подозрение, че са убити някъде около 10 или 12 човека, които са свързани, които са ключови фигури в разработването на иранската ядрена програма. Така че въпрос на време е да видим какъв ще бъде отговора, но така да се каже, очакванията гравитират около сдържан отговор, което означава умерено поскъпване на цените и пазарите, между другото, реагират именно на базата на тези очаквания. И казвате, към този момент реакцията на пазарите е адекватна. Да. Няма да очакваме голям скок на цените на петрола. На този етап. Да го кажем така, много по-голяма е вероятността за ограничено поскъпване на петрола, отколкото за обратното. В крайна сметка работим с вероятности. Никой не знае какво ще стане. Зависи няма основно да има шоково степента на отговор. Да, но шоковото поскъпване е малко вероятно. И сега с вас, както правим тези калкулации, които са интересни, вярвам, за зрителите, как ви изглежда цялата драма около Топлофикация София и Булгаргаз? Ами, драмата около с запорираните сметки, с задълженията. Всъщност запорираната сметка една е за 25 милиона. Само за 25 милиона. Това е на фона на задълженията на дружеството към Булгарнгаз, които са далеч повече. Да, задълженията са 1,6 милиарда. Точно но, толкова. Но когато говорим за топлофикация, все едно да говорим за едно хронично заболяване, което е развивано през последните 15 или 20 години. Защото в Топлофикация София са натрупани много проблеми. Ако направите съпоставка, само препоръчвам на вашите зрители, които ползват услугите на Топлофикация София, да направят сравнение между сметките, които плащат те, и сметките на един град, който е така до голяма степен газифициран, и хората масово се отопляват на газ, какъвто е да речем Севлиево. Направете съпоставка и, между другото, трябва да отчетете, че когато топлината се произведе и докато достигне до вашия дом, там имате загуби. Тоест, вие не ползвате директно газ и да имате КПД, което е близко до 100%, а все пак имате загуби по тази инфраструктура, докато топлината дойде до вашия дом. И ще видите каква огромна е разликата в сметките. Това ще ви покаже колко е голям проблема, който е натрупан в Топлофикация София. Този проблем не разбираме днес, вчера или онзи ден. За този проблем говорим отдавна. Как се случва така, че се трупат тези задължения? Ами, значи, вижте, много по-лесно да, говорим, да направите не една чешмичка е на и да покажете достатък на вашите избиратели, че вие сте направили нещо, което стои там отгоре, отколкото да се занимавате с инфраструктурата. Защото това е нещо, което е скъпо, нещо, което е трудоемко, нещо, което не се вижда, защото то е под земята и нещо, което ще даде своите плодове след 5 или след 10 години. Поради тази причина мандатното мислене пречи на изпълнението на такива проекти, които са свързани с устойчивото развитие. Колкото и да не харесвам тази дума, но всъщност същинското устойчиво развитие е заровено под земята. И всъщност през последните, може и 15 или 20 години, ако погледнете енергийната инфраструктура ми в електропреносната мрежа, не е сменено едно въже. Това е проблем, с който ние те първо ще се сблъскваме. Същото нещо се отнася и за водопреносната система. Значи, загубите са много по-големи от ангажиментите, които бяха поети при приватизацията на водоснабдителните системи. И това са проблеми, които се трупат с времето. Топлофикация не прави изключение. Значи, та имате много големи загуби в системата, имате газ, който се купува по непазарни цени. Злоупотреби, доцент Сарийски, може ли да говорим и за злоупотреби? Значи можем да говорим за политически цикъл. Политическият цикъл е най-голямата злоупотреба в историята, която на всичкото отгоре е легитимирана от закона. Всъщност цената за това нещо е, ние ще я плащаме, дръкоплатец ще я плаща. Защото как се финансира, как се финансира топлофикация? Ами топлофикация се финансира за сметка на субсидии в бюджет. Март месец, ако погледнете решенията, които Асен Василев се опита да прокара в Министерския съвет и за една бройка да минат, ами там всъщност това, което се правеше, беше именно опит да се поеме голяма част от задълженията на топлофикация за сметка на бюджет. Цялата еквилибристика беше насочена точно към това. И то така се прави от много време. Така се прави от много време. И изумителното е, между другото, че огромната част от пропазарните, така наречени икономисти, те се отопляват с газ, нали, с топлина, която е субсидирана топлина. И нито един от тях няма да каже. Проблемът е, че ние работим, ние получаваме топлото на непазарен принцип. Нито един няма да го каже. Но вижте, ще се върна на политическия цикъл. Проблемът е следния, че ако поставите топлофикация да работи на пазарен принцип и ако трябва софиянеца да си плаща цената на парното такава, каквато идва на своята себестоеност с малка печалба, това означава, че още утре ще излезат гражданите и ще започнат да протестират пред Народното събрание, Министерския съвет и така нататък. Сколко гражданите по-висока Пловдив, ще е цената, ако е на гражданите на Пловдив и Севлиево няма да хванат автобусите, за да протестират. И точно поради тази причина проблемите се изнасят извън София, а тук нещата се придържат някак, ако може, под килима. Но това не е до безкрай. Не може да продължава до безкрай. А как изглеждаме във финансово състояние? Държавата ни как изглежда? Знаете, изтегли се един немалък дълг наскоро. Да.
Значи в финансово отношение България изглежда по същия начин, по който изглежда топлофикация. Имаме наслоени едни много сериозни проблеми, хронични проблеми, които са наслоявани с десетилетия. Само погледнете да речем състоянието на бюджета. Както знаете, все по-голям и по-голям дял от бюджета на НОИ трябва да се финансира през държавния бюджет. Нарастването на тази нужда от субсидии, тя се получава поради две причини. На първо място, че пенсионната система не преминава през някаква по-сериозна реформа, а тя трябва да премине сериозна реформа, тъй като фундамента отдолу ерозира. Значи, предполагам, знаете, че от близо 20 години хората, които влизат на пазара на труда, са по-малко от тези, които излизат. Съотношението е грубо 3 към 2. И след 4-5 години как ще изглеждат нещата? И това е в близко обозримо бъдеще. Ами, ще изглеждат много неприятно, защото някое правителство ще трябва да увеличи данъците. И това, което правят сегашните правителства, е просто да има в английски един хубав израз: to kick the can down the road. Нали, ритат канчето до момента, в който ще се озовете пред една стена, след която няма да има как да го подритвате. А в момента правителствата правят точно това. Интересното е, че ако ние в момента се намираме в един къс политически цикъл и поради многото икономически и политически проблеми не може да бъде формирано така устойчиво правителство, как ще изглеждат нещата след 2 или след 3 години, когато ние искаме или не искаме, ще трябва да се справяме с тези проблеми. А те наистина чукат на вратата. То нямай сме закъснели. Ние сме безнадежно закъснели. Вижте, проблемите, защото за които говорим в бюджета... Такива думи за свръхдефицит и проблемите, такива анализи, за които говорим в бюджета, те са проблем, който идва от фундамента. А именно, че ние имаме отслабващо индустриално производство, както знаете, 17 поредни месеца, ние намаляваме индустриалното производство. И не може да произвеждате все по-малко и по-малко и да си пълните хазната и да продължавате да поддържате баланс. Що се отнася до демографския фактор? Както ви казах, проблема тук датира от близо 20 години. Значи, при нарастващия дисбаланс на тези, които ползват от системата и тези, които внасят, или трябва да увеличите осигуровките, или трябва да увеличите данъците, за да може да компенсирате трансферите, или трябва да обявите фалит. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. И аз благодаря за поканата. Доцент Григор Сарийски пред деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 19.15. Вие останете с програмата на телевизия България УНР.